Добър вечер, уважаеми дами и господа. Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Приятно ми е да ви поздравя с добре дошли на празничния концерт на Регионален телевизионен център Благоевград. Преди 2 години, по идея на музиканта и диригента Димитър Динев, неговата реализация започна в телевизионното студио, за да се премести днес сред публиката на ресторант Бор. Имате шанс да се забавлявате с най-популярните изпълнители на бисерната македонска песен. А сега моля аплодисменти за оркестърът на Димитър Динев. 3 думи характеризират празничният концерт тази вечер. Любов, финес и мерак. Убедете се сами, уважаеми зрители! За кого ти суди дано?
Дами и господа, вашите аплодисменти за Елеонора Божанова, Герасим Ковачев, Елена Валеова. Искам да ви представя и танцовия ансамбъл на катедра хореография на Югозападен университет Неофит Рилски, Благоевград, с ръководител Николай Цветков и Георги Гаров. Георги, искам да те попитам с 3 думи, можеш ли да определиш най-характерното за танците на този край? Сложен въпрос, но ще се опитам. Значи много емоция, екзотика и богата култура. Благодаря. А можеш ли да дадеш своята благословия за празничното настроение на хората, които ни гледат в този момент? Според мен най-важното е всички да бъдат здрави. Пожелавам на всички дълголетие и много усмивки през следващата година. Благодарим. Няма да пропусна и благословията на автора на тази идея за този празничен концерт. Това е Димитър Динев. Митко, аплодисментите са заслужени. Аз имам 2 обикновени въпроса към тебе. Колко песни успя да продуцира телевизионен център Благоевград в своето музикално студио и какви са шансовете да ги запази в Златния фонд? Бих казал, че много песни напоследък записахме и то много хубави с най-добрите изпълнители на Югозападна България и в най-скоро време мисля, че нашите зрители и слушатели ще ги видят по канал Пирин. Надявам се, че ще ги харесат и още много други, които желаят да пеят, ще дойдат при нас. Благодаря на Митко Динев. А сега на здраве на всички! Моля на хорото! Ясно слънце, дойди та изгре, вятър нека дуйне, облак да разве, че душата тъжна да ми преболи. Тая рана в сърце нека прегори. Дойди ясно слънце, дойди та изгрей, вятър нека дуйне, облак да разве, че душата тъжна да ми преболи. Тая рана в сърце нека прегори. Засвирете песни, мои чалги, любовта в мене нека изгори. С песен да заправя Ангелина, Ангелина мома неверна. Засвирете песни, мои чалги, любовта в мене нека изгори. Песен да заправя Ангелина, Ангелина мома неверна. Другари ми велат, забравя ти, друга залюби си, не я остави. Мала рана в
сърце още поболи. Нека да е проклет, кой не раздели. Другари ми велат, забравя ти. Друга залюби си, не я остави. Ала рана в сърце още поболи. Нека да е проклет, кой не раздели. Засвирете песни, мои чалби. Любовта в мене нека изгори. Песен да заправя Ангелина. Ангелина мома неверна. Засвирете песни, мои чалби. Любовта в мене нека изгори. С песен да заправя
na grlo zabolelo me grlo kato grlo. Niko jama me verova, ni to majka, ni to tatko. Вземеш ли мома красива, тя ще те приспива и с други ще отива, изпя Натка Евтимова, а Огнян Христов с много така възпя невярната Ангелина. Има ли любов? Има и ревност и съмнение, но най-често в песните на този край се пее за тугината, която разделя двама влюбени. За нея пя Милко Златков, за нея и следващата песен на Мария Шалева. На здраве! За любовта! Къде се чуло, видело,
те града до вечер. На здраве за красивите жени! За тях са и следващите песни. Йовано Йованке пее Венци Цветков.